Посъветвал ли Александър Николов Кирил Петков да подпише меморандума с Gemcorp? Предстои да разберем. Добър вечер и добре дошли. Добре заваря. Вие ли сте казали, господин Николов, на господин Петков да подпише меморандума с Gemcorp и ако да, защо? Меморандумът не е с Gemcorp. Аз ще го повтарям, докато не започна да се казва истината. Каква е истината тогава? Истината е, че меморандумът е с IP3 и Gemcorp. От така доста 6-7 месеца насам използването на Министерство на енергетиката като говорители на ГЕРБ беше доста интересно и аз нарочно си мълчах, за да видя докъде ще се стигне. Сега ще припомня някои неща, които са забравили, включително и представителите на ГЕРБ. От преди няколко години стартира една инициатива, наречена Три морета. Изключително стратегическа. В България стартира под егидата на президента. Тази инициатива по ред причини с доста тесни филтри успява да идентифицира инвестиционни проекти и компании, които са подходящи за инвестиции, така че да гарантират енергийната сигурност на региона на Три морета. Много интересно защо никой не коментира нещо, което изчаках до вчера, преди да покарам в национален ефир, снимка от срещата на посланичката на САЩ в Полша, бившата посланичка на САЩ в Полша, Джорджет Мосбахър, която беше вице-президент на Три морета. Тя беше на среща с целия екип на Румен Радев, т.е. с селектирани от президента представители, още в края на 2021 година. През 2020 и 2021 година инициативата Три морета реализира доста важни неща. Това е една от най-важните срещи тогава. Тази среща обаче е изключително важна по някои причини. Първо, защото показва в каква посока се движи. Второ, как са филтрирани компаниите, които присъстват в този формат. И трето, от кога се знае за този инвестиционен интерес към България? От кога се знае? От края на 2021 година. И този инвестиционен интерес е изключително здрав. Беше здрав. Благодарение на доста несъстоятелни твърдения от заинтересовани лица, които в България са привлекли 0 лева като инвестиции, въпреки че са били директори на Българската агенция по инвестиции, двете компании оттегляха интереси от България. Което дано да ги прави тях щастливи. Мен не ме прави щастлив. Поради тази причина аз, освен че изразил съм си становището, че подобен меморандум, бидейки най-ангажиращ и давайки възможност за бъдещи разговори, е изключително важен за България. При цялото празно политическо говорене съм изразил мнението си в Министерски съвет, че меморандумът не трябва да бъде прекратен, защото това е очевиден израз на политическа слабост. И това е навежда... Защо тогава ни е важен този меморандум? За всяка една инвестиционна структура, филтрирана по този начин, която е готова да идентифицира стратегически проекти в България, които са важни... Ма така се харизвала енергетиката ни на Путин. В резюме това казаха от ГЕРБ. И? Колко неща трябва да изговорят ГЕРБ, които да са... Ама така ли е? Защото казвате и така ли? Естествено, че не е така. Защо трябва да им се отговаря? Защо притеснявате ли се от това, че искат ДАНС да разсекрети всичко, до което се е добрала като информация? ДАНС, защото те казаха, те първа ще има много неща, които ще излязат. Ма какво да излезе? Това акционерната книга е на двете компании. Собственика плюс това на много спомената... Едната компания била близка до Путин. Така казват от ГЕРБ. Е, добре, то всяка хумореска трябва да бъде коментирана, ли? Питам ви. Ами, какво да отговоря повече? Казвате, няма... Добре, обяснете ми вие в общ план. Как си представяте компания от Три морета, едната от които е регулирана в САЩ, другата Великобритания, близка до Путин по време на война, така ли? В смисъл, как ви звучи това нещо? Питам ви. Не, как ви звучи на вас? Не ви казвам за конкретната компания. Ето, селектирайте която и да е компания, работеща в Великобритания, регулирана в FCA и другата... Думите ви няма нищо вярно. А вие сезирали ли сте? Само да ви кажа нещо много простичко. Акционерната книга и на двете компании може да бъде изискана от ДАНС по всяко едно време. Към всяка една дата. Значи, и може да се види... ГЕРБ казват наистина за това ли? Важно е да го кажем. Това новина ли? Питам ви. Не, това новина ли? Аз ви питам, господин Николов. За мен Николов. Не е. Особено последните 10 години не е новина. Къде отидоха
единия лев за дизел и бензина. Защо още изгрява слънце, пък Газпром го няма на картата на Европа, 45% намален износ. Сега и за Газпром ще ви питам, защото тук в студиото господин Павлов каза, че ни очаква честитка, но преди това, за да затворим темата за Gemcorp, вие сезирахте ли ДАНС? Искахте ли проверка от ДАНС или ДАНС са се самосезирали? Честно казано, да, проверката, която е правена, аз това, което изисках от компаниите, след като започна тази дъвка още по време на редовния кабинет, и тя започна след като в Столична община постъпи конкретно писмо за намерения, поисках акционерната книга на двете компании, където се вижда дали има руска собственост или не. И? Естествено, че няма. Тогава защо беше прекратен този меморандум, когато това повече е от въпрос... ясно по думите ви, затова ви въртя около това, да се знае. Това е въпрос за представителите на Министерски съвет. Аз изразявам личната ви позиция. Вие с Кирил Петков и Асен Василев не говорихте ли, не казахте ли, няма естествено, смисъл? Естествено, че казах и го казах и на вас сега. Защото, да, няма, мнение... категорични сте, че там няма моето... руски пари. Естествено, моето мнение е, че меморандумът не трябваше да бъде прекратяван. И защото това е най-вече показна на устойчивост и навеждане под политическия натиск на странна опозиция. И не сте искали ДАНС да провери? Да провери какво? Естествено, това, което да си говорим какво? Вече 6-7 минути. Така, има ли руски пари? Има ли само, руски интереси? Само да ви кажа нещо доста простичко. Не ангажираш документ. Не реализирани каквито да са инвестиционни намерения. Изразени инвестиционни намерения към конкретен актив на друго място. И когато госпожа Трифонова говори, че Топлофикация София няма нищо общо с българската енергетика, нека провери колко е капитала на Топлофикация София и колко са задълженията към Българския енергиен холдинг и Българгаз. Простичко казано, Топлофикация София е в технически фалит и е собственост на Българския енергиен холдинг. Господин Ников, тя отдавна е в такъв. Точно така, фалит. Отдавна е, защото всичките анализи, които показваха, че трябва да се инвестира там, не беше направено нищо по тях. Нула. И когато има изразено подобно инвестиционно намерение, някой решава да убие това инвестиционно намерение, говоряки глупости. Защо е въпрос преди избори? Според вас защо? Ами защото... Някой иска да убие такова намерение. А Топлофикация отдавна е в такъв фалит. Върнете се 2009 година и ще видите как бях спечелен изборите в София. С какво обещание? От кого? И пак визирате господин Борисов. Ами... Който може да си направи изводите, ще ги направи. Извода е, че не се притеснявате, ако информацията на ДАНС бъде публична. Не, че не се притеснявам. ГЕРБ. Извън ролята ми на каквато и да е държавна администрация, аз ще продължавам да правя всичко възможно, което правих назад в времето. И то е да привличам чуждестранни инвеститори в България. А ако някога мога отново да работя и да говоря и с представители на IP3, и с представители на Gemcorp, пак ще го направя. Категорични сте, че там в момента, или поне от 2018 година, до сега няма руски пари. От 2018 година насам няма руски пари. Може да се провери към всеки един ден на акционерната книга на двете компании. Сега, относно руските пари, когато се говори за ДАНС. Много интересни съвпадения, защото това е модел на поведение специално при ГЕРБ. Когато се строи руски поток, има доклад на ДАНС, има доклад и на ДАР, който е изпратен и до тях тогава. Тогава не са неангажиращи инвестиционното намерение. Тогава са реално похарчени 3 милиарда. И половина. А в доклада... Не са и половина. А в доклада пише нещо простичко. Защо се прави тази инфраструктура? За заобикаля Украина. Това е едно. Второ, изпълнителите по проекта. Ако се прегледат къде отиват парите, също било много интересно. За пътната карта няма какво да говорим. Къде е тази пътна карта? Не е въпрос към мене. Този въпрос го задавам отдавна. И отговор получихте ли? Не сме получили. Вас ви питам, вие бяхте министър. Пътната карта, това не е тема за днешния разговор, но имаше причина, има отклонения в това как са разписвани условията за Сърбия, Унгария и за България. Добре. А това как се отнася към стратегически документи е друг въпрос. И апелирате ДАНС да провери ли всичко това? Не. Сигнал няма ли да подадете, ДАНС... ако имате някакви все пак? Значи за пътта карта няма вече абсолютно никакво значение. Резултатите, финансовите резултати от руски поток са много ясни. Ама за финансовите резултати ви питах. Моля? За финансовите резултати ви питах. Какво с тях? Питам ви за турски поток. За турски балкански поток или както искате вие го наричате, руски. Той не е поток, накрая в крайна сметка решава да го кръстат разширение на мрежата. Много интересен случай. Състав на КЕВР, интересен състав на КЕВР, това може да се провери, одобрява много интересен бизнес план за проекта.
този бизнес план е хубаво да се провери, да се види какви приходи са вкарани в проекта, така че да бъде състоятелен, защото влизат приходи от текущата инфраструктура. Това е едно. Второ, гаранциите за изпълнението на проекта са от банката, която е собственик на доставчика на горивото. Тоест, дори да не се спази договора, България няма гаранция, че ще си получи парите или ще получи природен газ, който има само една входяща точка. От риск менеджмент, инвестиционен контрол, от тази гледна точка проектът е катастрофален. От 2028-2029 година, по начин на изпълнение, начин на поведение на Булгаргаз, на Газпром експорт, извинявам се, към нашите съседни държави, към нас, много трудно ще се изплати тази инфраструктура. Много трудно. Нещо по-страшно. Освен 3 милиарда изхарчени тогава, начинът на изпълнение на проекта води до пълна декапитализация на Булгартрансгаз. Дружеството тогава буквално е изправено на ръба на фалита. Всяко едно дружество, ако погледнете назад времето, което генерира свеж финансов поток, то започва да бъде тормозено с подобни проекти. Това се случва и в момента с някои системни дружества. Всичко това, което казвате, звучи сериозно. Защо не сте подали сигнал? Всички сигнали, които сме намерили за необходими, са подадени. Както и сигналите назад във времето към Булгаргаз. Аз питам също. До този момент нищо. Подали сте сигнал, така разбирам аз. Всички данни, през цялото време на кабинета сме работили в много тясно сътрудничество, винаги когато е било необходимо, с всички органи. И с МВР, и с ДАНС. Господин Николов, а честитка, както се изрази тук в студиото господин Павлов, ще получим ли от Газпром за 2 милиарда лева? Господин Павлов много се грижеше за руските национални интереси. Много усърдно. Особено намалявайки количеството от Азербайджан към България, след това напоително твърдейки, че няма откъде да мине природния газ за България, му се оказа, че има откъде. Не беше готов интерконектора тогава? Това няма никакво значение. А защо не е готов? Още е интересен въпрос. И то 12 години. Ако и 12 години. Пак казвате, ГЕРБ са виновни, но ви питам, не казвам, случая, може ли казвам факти, да ни осъди ваша интерпретация, че ГЕРБ Газпром и да платим ни 2 милиарда. Това, което прави текущия политически кабинет на Министерството на енергетиката, е нещо, което не мога да кажа до какво ще доведе. До август месец 2022 година всички изисквания по договора с Газпром експорт от българска страна са спазени. Има няколко човека в България, които полагат кански усилия да намалят и т.е. да обесилят позицията на България спрямо Газпром в арбитраж. Всички тези хора, много проследимо фактологически, може да се види техния интерес къде е бил. Защото това го чухме и от господин Христов, служебният министър, който каза, че очакваме Газпром да ни осъди. Чудесно. Тези специално двамата, които ги цитирате, говорят много напоително, успоредно, почти винаги в последните 6 месеца. Да разбраме, че един беше в Булгаргаз, има много данни за него и беше номиниран за потенциален министър от страна на ГЕРБ, а пък другият е текущ министър. Такива хора се грижат за националния ни интерес. А ние как се защитаваме на финала на нашия разговор, така че да не ни осъдят и да не платим тези 2 милиарда? Защото нали се взимат именно цитати от официални лица? Първо не са 2 милиарда, много обича да надуват цифри, за да има скандал. Дори Румен Овчаров тук каза, че над 2 милиарда са щели да бъдат. Говорим за лева, ама трябва да приключваме. Още един интересен човек, който може да свържи с промяна на договорите на Газпром назад времето. Нуждата от скандал е интересна, защото е преди изборна. А как се защитаваме? Спазваме си договора. Изпълняваме всички изисквания по договора. И сте сигурни, че няма да ни осъдят. Благодаря ви. Аз така разбирам по думите ви. До нови срещи. Александър Николов пред Тъдения тунер. Сега следват реклами и ви останете с нас.